Уважаеми телевизионни слушатели, радиозрители на моето зографисване. Това е Чистина улица. Чистина. Сумата години тук не можеше да се минава. А преди 10 даже и малко след се минаваше, пък нивата беше комай до ръбчето. После кацата пуши, стана там пътче. Това е друга тема. Да не разправяме историята, да разправяме настоящето. Хубаво чистено, нали? Не, хубаво чистено. Хубаво чистено. Чистено. Хубаво, нали? Хубаво, бе. Хубаво. Нали хубаво? Вижда се, че е хубаво. Що са старите? Тук не знам сега. Не им трябвало материал за пелет или на хората. Не знам. Ама хубаво чистена улица. Продължаваме по хубаво чистената улица, по която има материал за пелети. Това има и дебело, не само материал, може да вземе и директно за печката. Хубава улица, така чистена, нали? Хубаво, така, прекрасно. Гощи материал за пелети и за печката. Хубаво чистена. Казвам хубаво без кавички, не виждаш и чистена. Тук трактор спокойно може да мини. Тук скоро време няма да може да мини. Тук като порасне. Хубаво чистена улицата. Хубаво. Красота. И дъпче шапоник. Не е лошо. Важното е, че очища на улицата, да ти прави впечатление, че няма следи от фактора никой да е минавал. Я забележи сега. Отвори си хубаво очичките и погледни дали има дири от кола, велосипед, мотор тук. Гледай хубаво. Коне. Имало ли... Тук минават коне. Не тук, къде по другото там, дето пътчето оттатък. Там минават коне, има купита. Тук няма купица на коне. Викаш загадка. Ой, каква загадка сега. Бе, хубаво чистена улица. Хубаво сега, нали? Не спорим. Пътчето хубаво чистено. Това не е улица, той е пътче. Обръках двата щата. Но хубаво чистено, що няма сега? Загадка. Как така? По той няма... По той хубавото очистеното. Нали няма никакви дири, бе. Виж не е минало. Една виж не е минало. Папа, хубаво чистено. Как, нали? Напомням, хубаво без кавички. Продължаваме така хубаво да снимам хубавата очистена улица. Аз между другото тук си провеждам крошчетата. Тазарато и го видях. И в момента пак поддържам темпо на бягане в стил лек свински тръст. Но хубаво очистена улицата. Това е улицата ми е главата. Пътчето хубаво очистено. Опа, какво там? Те, да, го няма там очистили. И тук очистили. Абе, Джонев! Каква е разликата между неочистено и очистено? Когато не е очистено, не можеш да минеш, защото не е очистено. А когато е очистено, то пак не може да миниш. Това е разликата между чистено и нечистено. Аре, ела ми обясни, че не знам. Голямата разлика е между чистено и нечистено. Нагоре има. Тук много хубаво е очистено. Че е очистено такава. Леле. Чистено. Гледай как хубаво очистено. Ма трябва очистено тук. Тук вече хубаво с кавички. Опа, докъде стигаме? Докъде стигаме, Джоне? До хубавото очистване. Хубавото очистване докъде? Тук па никога не е имало път.
За кой са го чистили? Йорев, кажи, кой чистачина е, бе? Пак ли не е британския майстор? Ами, колко от селото си му продал? Нещо той, бе, прави впечатление, че не всички улици са и селото са чистени. То тук решил да ми тап. И минаваме на другото пътче. Добре, аз не можах да разбера тук как щеше да се качи кон ли, кола ли да мине. Да знам аз сега. Коя е простотия? Ето второто бенче. Минали го напали над второто бенче. Ехо, пак тук е опаля. Я ви кажи, каква е разликата между чистено и нечистено? Може да минеш по хубаво чистената си надолу по улица. Его предишно трезето го снимах. Сега това е второто. Джонев! Ела да минем, бе. Такова са поразходим тук малко. Може да имаш и някои така други от тези, дето ти харесват работата. Вече да минете тук направо. Улицата чистена, бе, гледай. Чистена, бе. Чистена. От такова е чистено. Айде вървим нататък. Значи, като не е чистено, не може да мине, защото не е чистено. Като е чистено, пак не може да мине, защото олигофрения, бе, братче, олигофрения. Кой да правиш? И сега ще покажем и нивата. Къде е това? Това е чистеното. Да не си му продал и той, бе. Джонев, обръсти, да не си му го продал той на английския агресор. Продал. Той ли ти финансира оставането на работа? Желязко не може да си вземе някоя друга стъчка от пътя, от обраслите улици, що трябва да платиш на това същия да се събира материал за пелети. Ето му материала за пелети. Как го оползотворил? Той ли го е правил? Не знам аз. Защото ако не, той мога го пратиш тук да ги вземе. Не знам аз, разбере се. Сега показвам на коя нива е. Въпреки че ще сложи GPS координатите. Ето е нивата. От тук се вижда магистралата. Деца строи. Его пътчето тук. Деца измести при демокрацията. А по лошото време си беше отдолу и не се налагаше да се чисти. Но това са дечи други теми. Исторически, които да не ги обсъждаме. Край на записа.